Здравейте! Днес ще си поговорим за това как точно се разделя дъската в дари и получи. Вече разбрахме, че когато се изпълнят всички места на дарители и получателят потвърди, че е получил всичките 8 подаръка, дъската се счупва, т.е. разделя се на две нови дъски и получателят отива на по-горната дъска. Но разделянето никога не става точно така, защото винаги едната половинка се запълва по-рано от другата. Просто не е възможно едновременно и от двете страни да се запълнят всички места. Дори в един и същи момент получателят да получи двата последни подаръка, един отляво и един отдясно, той ще потвърди първо единия, точно тогава ще се случи и след това ще потвърди другия подарък. В момента, в който потвърди получаването на четвъртия подарък от едната страна, дъската се счупва и от пълната половинка се образува нова дъска. Да видим как точно става това. Да си представим, че това е стартовата дъска, откъдето винаги се започва и вече има 3 човека на нея, 3 дарители, вдясно 2 и аз горе вляво нов дарител. Сега ще говорим за класическото разделяне на дъската, когато всички участници са на равни начала. Т.е. всички имат активност, влизали са в последните 48 часа в бота и всички са квалифицирани с по един поканен лично човек. И да си представим още, че вляво хората сме по-бързички, каним по-активно хора и тези 3 свободни места се запълват, а вдясно остава по същия начин, както с 2 свободни места. И какво се случва тук? Получателят заедно с дясната страна продължава да стои там и да чака получаването на останалите 2 подаръка, които липсват, защото ако не получи всичките 8 подаръка, не може да продължи на следващата дъска. И сега вече хората на дясната половинка виждат себе си, своите места, своите статуси, а вляво пише навсякъде готово. Там вече няма хора. Тази половинка се е отделила и се е образувала нова дъска. Ето какво се е случило с лявата половина. Създателят, който е в жълто, е станал получател. Виждате го там под червеното квадратче, се вижда жълтичкото. 2 зелени строители са отишли от двете страни на получателя и са се превърнали в жълтите създатели на движения. Дарителите също са се разделили 2 отляво и 2 отдясно и са отишли с една стъпка по-напред към мястото на получател. Тук сега се отварят 8 нови места, 4 отляво и 4 отдясно за нови дарители, които ще подарят своите подаръци на новия получател. И ето, че отново всички места от лявата страна на дарители са попълнени. Тук трябва да отбележа, че е възможно и да стане обратно. Първо да бъде попълнено дясната страна на дарителите и да се вижда отдясно навсякъде да пише готово, както беше преди това вляво. Но мен ме интересува тази страна, откъдето съм аз. В лявата страна, когато всички места за дарители се запълнят, аз ще се придвижа с едно място напред и ще отида на жълтото място, по-близо до получател. И ето, че отново лявата страна се е запълнила, създала се нова дъска с нов получател. Аз съм се придвижила от зеленото място на жълтото, по-близо до получателя. И когато отново се напълнят всички тези дарителски места вляво, от моята страна, разбира се, разглеждаме сега в момента, аз ще стана получател и отново ще се образува нова дъска и ще се отворят 8 места за дарители. Този път ще трябва да ги изчакам всичките и когато те се запълнят, аз ще мога да отида на нивото на следващата дъска. Това е принципът за абсолютно всички дъски, за придвижването от една дъска на друга. От място на дарител, после строител, създател и получател и след това на следващата дъска. Но има доста варианти за придвижване, защото на дъската почти винаги има някой неактивен, някой, който е поканил само един човек, друг е поканил 2 или 3 и така придвижването напред става по няколко различни начина, които ще разгледаме следващия път.